Здравейте, приятели, аз съм Зеленатор БГ и днеска ще поиграем малко CSGO. Да, но няма да бъде съревнователен матч, а ще бъде малко дет матч. Така. И не искам да добре. На тия новите карти много... Аре, ще подсъкаме на новите карти. Няма. Да не ни пука, дами и господа. Така, това е първото клипче на CS. Ако е лош микрофона, ако е лошо качеството на микрофона, много се извинявам. Извинете, сега пих кола и се оригвам лекичко. Малко да дръпна микрофона, ако е прекалено много. Така, това е първото видео на CS. Няма да е много дълго, към 15 минутки ще има и още видеа. Значи, ще има на Лига, ще има на може би Антърнет, Майнкрафт, CS, Binding of Isaac няма да има. Или не знам, ще видим, може и да има. Само трябва да купа. Терария, не съм сигурен, но... ще видим по-натам. Ама за сега най-много ще се играе Лигичка, Майнкрафт и CS. Да, на Лига съм още малък акаунт, но имах много трискик, няма значение. Така, това не ни трябва, отказ, гол. Аре малко така да ги понастреляме тия. Не съм играл CS от доста време. Сука, блед. Биди нахуй, курва, сука, блед. Дами и господа, тук почвам да ги... Така, дами го... Да ти пикам на му... Да ти пикам на мустаците, бе! Сука, блед! Руская машина, my friend! Fuck! Добре, дами и господа. Добре, дами и господа. Виждате, че съм слаб на тази игра. What? What? Той е ненормален. Бате, тия ще ги напсувам. Сука, блед, курва! Окей, мой френд. Фак. Окей. Добре. Без речко и дами и господа, всичко ще се получи. Без речко и две, бате! Добре, извинете ако много викам, ама... съм слаб. What the... Окей. Да, слаб съм, не съм играл от много време. Да, аз нямам и патрони. Добре. Така да ми господа, виждате какъв... Вау, колко съм слаб. Ще има. Добре, дами и господа. What the fuck? Добре. Така, дами и господа, ще ги пръснем. Нали? Ще ги пръснем. Да, това ми е новото клипче. Може малко се притеснявам, може да не ми пука от нищо. Опа. Ама... О, не! Това ми пръсна главата, дами и господа.
То ме разби. То ме разгеми, бате. Вау, той е много силен. Holy fuck. Oh, I only play with P250. It's a fuck, I'm first play. Huh? Добре. Shut up. Okay. Добре, дами и господа, ще ги щупиме тия нещастници. О, приятелю. О, то го издухаха. То му... Няма да... Откъде? Бате, може ли да съм толкова... умен, бе? Добре. Този клип ще има малко... псовни. Направо почвам, дами и господа, всички. О! My friends. Щупима. Щупима, дами и господа, щупима. What? Откъде? Не му пипнах спрея. Не можах да му... Вижте, мерника не ми е баш на място, защото не съм... Добре. Ако застанем тука, ще я усещат ли? Че ги нападам в гръб, О, бате, то му откачи главата, братле. Така, бате, откачих му факаната глава, дет не му трябва. Защото е полицай. А ние, дами и господа, мразим полицаите. Добре, не съм му направил демидж. Интересно. Добре. Сега минаваме по тая пътечка. What? What? The fuck? Имаше една псовня на руския, ма я забар... Вау, то спрей. Няма го забра. Така, дами и господа. Вау, двата тия... Ще кампим, дами и господа. Ще ги кампим и ще ги щупим. На последно място съм. О, ясно, този мап не го знам. То се пробва да ме убие. Ти ли, бе, приятел? Вау! Не! О, добре. Много бихме. Тук ги избихме, дами и господа. Това е наш. Sorry, my friend! No problem, my friend. Okay. Sorry, my friend. No problem, my friend. Fuck you, noob auto sniper. I play for store, my friend. That's why I take out. Окей. Да, нямам говоря с него, защото е тапак. Probably my friend. French. Добре, дами и господа. Got him. Вау, колко съм слаб. Can get What the fuck? Thank you, my friends. See you. Добре. Сега да пием само малко количка. И аз давам 3, защото дава 3. Така. Така. Сега дами го ще ги пръснем. Ще ги пръснем, бе, бата, ще ги пръснем. Няма да псувам, иначе първи клип, дами и господа, да псувам като каруцар, нали, няма да е много комплексирано, ама както и да е. Като някой див каруцар от село да псувам.
Тая карта малко ми втърсна, сега ще игра ченге. Защото ние обичаме ченгетата. Преди ще игра, дами и господа, мръсме ченгетата. Като видите някой ченге, му кажете. Ченге, ти си... Букук. Или нещо. Добре. Но, и картечница. Кой да очакваме? Нубари. Добре. Що не му играя с... Че бе, аз си фанах. Добре. Уат, аз не мога на целя. Добре, трябва да ми го само малко повече да поиграят сега преди да снимам, защото съм като... Нуп. Като нуп съм. О, това му набих бате 3-4 хетки е така. Рандом. Тррррт. Верно ли бе? Бота ли му уби, не видях. Добре. То се скатал тука. Саднал се от живота. О, бате, това не беше реално. В смисъл, what the fuck? Я... Така, да ръшнем... Би. Нали? Тук не мога... What? Това не го знаех. Това е супер фъков място. Мога да си ги снайпвам от тук. Това е много яко. Тук май видях някой. Някой само да... Те ще ни... ръчнат група. Ба си желкарите, бате. Ох, не можах да джъмпна. Насам предполагам. Добре, не мога да намеря никой с който да се стрелям. Опа. Добре. Не мога да... Колко пъти даме господа го оцелих? Колко пъти го оцелих, не видях. Фак. Добре, искам това да го взема. Ще се излигава малко. Тук е някаква стрелна. С бизона, братле, нали? О, май fucking gosh. Това е гадно. Мисъл, има ги всекви. Той. Я малко с помпичката, дами и господа, да й покажем. Какво е цещ. Ела те ми, бе. Нашия, бате. Защо нашия, бе? Къде са тия, бе? Къде са тия? Къде са тия, дами и господа? О! О! Това беше перфектно, дами и господа. Добре. Мисля това да е от епизода. Аз бях Зеленатор БГ и...
Баба YouTube,